Здравейте! Вие сте отново с Aurora Mobility Center. В днешния видеоматериал ще ви покажем нагледно някои техники и движения, които може да прилагате на ваши близки или роднини или самите вие вкъщи след прекаран инсулт. Техниките, които ще видите в този клип, са за горен край. Но преди да започнем техниките, ще ви дадем някои основни съвети за положението на пациента, когато лежи по гръб. Първото нещо, на което трябва да обърнете внимание, е, че винаги главата и горната част на трупа трябва да са малко по-нависоко спрямо долната част на трупа и краката. Например, с възглавница под врата, така че погледа да е леко напред, не толкова нагоре. Друго важно нещо е плегичния крайник, който няма движение, трябва да седи на малко по-високо спрямо горната част на трупа. Върху възглавница, например, или нещо подобно. А именно, това, което трябва да спазите също е, че пръстите трябва да бъдат поставени върху възглавница или друг мек предмет, разделени един от друг, изпънати. Китката трябва да е на по-високо спрямо лактите, а лактите да е на малко по-високо спрямо рамото. В противен случай, пръстите, областта на китката и предмишницата често са с ток. Лактата трябва да е опънат, а рамото трябва да е леко отведено встрани. Продължаваме към движенията, които трябва да прилагате на своя близък или на самия вас след получен инсулт. Първото нещо, което се започва винаги, е движението в главата. Това, което може да накарате пациента, ако е възможно, разбира се, е да натиска възглавницата с главата назад. Все едно забива главата във възглавницата и отпуска. Една-две серии според състоянието на пациента са абсолютно достатъчни. Без повторение и без повторение. След това преминаваме към рамото и най-вече към движението в лопатката. Това, което може да направите вие, ако лицето няма активно движение, е следното: повдигане нагоре на рамото и връщане надолу. Може да хванете и последния начин с две ръце, може и по този начин. Тези движения се извършват основно в лопатката. След това преминавате към движенията, които се извършват в раменния став. Хващате по този начин пациента и повдигате целият горен крайник нагоре. С леко извъртане на мишницата и предмишницата по този начин. Друго, което може да приложите, е подобно движение, само че през страни. Отново с извъртане на предмишницата и мишницата и връщане към тялото. След това може да направите комбинация от последните две показани движения, а именно през страни догоре и връщане към надолу. Отново с извъртане на мишница и предмишница последния начин. След това преминаваме към лактия. Това, което може да приложите за лактия, освен елементарното сгъване и разгъване, е комбинация от сгъване на лакътя и сгъване на китката по този начин. Китката се сгъва първо, след това лакътя и се преминава към устата. Все едно пациента си храни с тази ръка. Връщането е противоположно. Изпъване на китката назад и опъване на лакътя. И отново. Не забравяйте, че китката винаги води движението преди лакътя. След това може да преминете към движенията в предмишницата, именно извъртане на предмишницата. Навътре. Тук трябва да наблегнете на това движение, казва се супинация, тъй като при много от лицата след инсулт има ограничение на движението в предмишницата и тя е в константно това положение. Често и така. Затова
Затова разтягайте леко насам до поносима болка. Следете лицето на пациента за болка. То най-добре показва. Но наблегнете на това движение. След като приключим с ротациите в предвишницата, минаваме към китката. При движенията в китката може да включите сгъване напред и назад. По този начин. Освен това може отвеждане в страни, към тялото, към навън. Няколко серии по 10 повторения са достатъчни. След като приключим с движенията в китката, преминаваме към пръстите. Първият пръст задължително, който трябва да раздвижите, е палеца и неговите стави. Започваме с най-отдалеченото от палеца става, като хващаме по този начин на така пълната кост на палеца и я ротираме напред. Може да сменим посоката на въртение, отново следим за болка. Освен това може да приложим движение назад, напред, страни, но ротацията на палеца обединява тези движения. След това преминаваме към движенията в тази става на палец, метакарпофалангиалната. Хващаме най-близката, по-близката, т.е. фаланга до тялото и метакарпалната кост на палеца. Правим следното движение. Отново следим за болка. Само сгъване и разгъване, без въртение. След като раздвижим тази ставичка, минаваме към интерфалангиалната става на палеца. Много по този начин сгъваме и разгъваме без ротации. Следим за болка в лицето на пациента. Всички тези техники се извършват бавно и до поносима болка. След като завършим раздвижването на палеца, преминаваме към другите пръсти. Първият ред стави, който трябва да раздвижим, са метакарпофалангиалните. Тези, които образуват кокалчетата на юмрука. Тогава хващаме метакарпалната кост на показалеца и с фалангата на показалеца раздвижваме нагоре и надолу. Може също обеждане в страни и на другата страна, тъй като две са посоките на движение в тези стави. Преминаваме към следващата става и към следващата става. Накрая може в комбинация по този начин да хванем фалангите на втори до пети пръст и спрямо метакарпалните кости. Сгъваме и разгъваме. Тук движенията от втори до пети пръст са абсолютно еднакви във всичките стави. Така че това, което правите за втори пръст, го правите за трети, за четвърти и за пети. След това преминаваме към първата интерфалангиална става на показалеца. Сгъваме и разгъваме, без ротации, без отвеждане и привеждане по страни. Към трети пръст минаваме след това абсолютно същото. Към четвърти пръст минаваме. Към пети. Същи са движенията и в крайните интерфалангиални стави на пръстите. Сгъване и разгъване. Като за финал може леко да разтърсете ръката на лицето за релаксация. И отново да я поставите в положението, за което говорихме по-рано. Вие бяхте с Aurora Mobility Center. Следете новостите в нашия сайт.